Наистина се получи много хубаво дерби. За съжаление, за ваше съжаление, отборът ви се губи, но какви са първите емоции след? Първите емоции, нормално е да съжаляваме за загубата. За мен най-важното, че залата беше пълна, което много ме радва. Допуснахме грешки в моменти, в които водихме с 6 точки. И то грешки, които са наистина детински грешки. Поред мен на това трябва да наблегнем тази седмица преди следващия матч. Поздравявам отбора на Буба за мъжката игра, за победата, която направиха. Мисля, че двата отбора заслужават да продължат в първата щица на първенството. Доволен ли сте от начина, по който се развива сезона? Бяхте без загуба до днешния момент и определено наистина играете добре, нормално може би с опитните състезатели, с които разполагате. Доволен съм. Първо от искам да благодаря на ръководството на Атлетик, на всички, които ни помагат и финансово, на президента също. Доволен съм, защото на нас не бяха поставени цели, но както знаете, всички ни състезатели в моят отбор, аз като тренер съм си поставил за задача на първо време да се класираме в шестицата. Мисля, че за сега това е преодолимо и ще се класираме. Надявам се да има повече такива матчове, каквито бяха с Буба, защото наистина тогава и двата отбора израстват много в играта си. Това е което мога да кажа.